Стая 218. Малко коридора пуцкаш такъв, ама от такова. Следната стая сме вляво. Ето влизаме тук. Първото нещо като е баня столетна. Не е много голяма, ама няма да живее в нея. Ето баня столетна, има си туалетна, има си мивка, течно сапунче, душ, ето всичко си има. Така, насреща, това са другите две стаи. Това е най-бал стаята, която е кутийка малка, ама ай сега. Ето има си бюро, с столче да пише голямата ваканция, нали Иваш пише голямата ваканция тук? Нещо сме съгласни. Има си тераска. Ето къде ни от кутия, в коя част ни е стаята. Втори етаж. Ето къде ни сме така. Добре сме, не е така далеч, близко е до другата част. Така, продължаваме. Продължаваме към другата стая. Това е хубава, всекидневната. Диван, радиатор, климатик и бюро с маса. Това е моя стая. От другата е твоята стая и спалнята. Ето е къде е. Спалнята, голям гардероб и вало идва. Така е, че по-добре цивилизована работа. Има маса с столчета. Ето маса с столчета, за менчика с прайчи. Вижда се тук морето малко от малко. Ето на къде сме. Ивало стига се легави. Айде ходим да качваме багажа от колата.